Чашите са готови. Са налични в 3 модела. Това е единия модел, който е с цял принт. Другия модел е с нашето лого на Тортуга. Има 2 черепчета от двете страни. Третия принт е с караванката, сърф отгоре и кучето. От двете страни има този принт. Ако искате канче, пишете ми. Аз отивам да взема още един мъж, с който само сме ви загатвали, не сме ви казали какъв е, какво ще бъде. Така че съвсем скоро се надявам да ви покажем и него.